Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, в момента на терена влизат и отборите, които ще вземат участие в четвъртия матч от втория кръг на елитната първа лига на МФЛ Варна. Отборите на Лудогорец Доброплодно и НФК Балерини, които в този момент се поздравяват. Балерини с светло-сини фланелки и бели гащета. Бяло-зелени фланелки и зелени гащета пък са лудогорци. Два тима, които започнаха с впечатляващи победи в първия кръг. А междувременно, нека ви насоча и към играчите, които ще вземат участие в днешната среща. За тима на Балерини с номер 12 Добромир Господинов, първи номер Велислав Маджаров, 19-ти Марин Димитров, 16-ти Мил Дончев, 5-ти номер Петър Петров, 26-ти Иван Петков, 3-ти Стоян Жеков, 22-ти Симеон Георгиев, с 10-ти Радослав Плонев, 17-ти Радостин Сцалов и с номер 11-ти Пламен Владимиров. За лудогорци с първи номер на вратата Стефан Калинков, пред него 7-ми Николай Димитров, 5-ти Асен Шабанаков, с номер 6 Боян Кичев, 3-ти Пламен Весков, Илиан Баев, Валери Дъскалов, Мартин Димитров, Георги Панайотов и Петър Радев. Именно в момента вратаря на Балерини Добромир Господинов владее кълбото, дава към Симеон Георгиев. Споменах ви вече два отбора, които започнаха! О, колко красиво положение видяхме тук! Изключително атрактивна намеса на вратаря Стефан Калинков, който със страхотен понш извади топката от своя горен ляв ъгъл. Много опасна ситуация за Балерини още в началото на матча. Добро изчистване сега в защита от страна Николай Димитров. Балерини можеха да отбележат тук отново спасяване. На място си беше Стефан Калинков. Устремно започнаха и двата отбора. Добри намеси обаче на Стефан Калинков. Задържат. Отгоре за ни изостава още след първата минута в резултата. Димитров сега. Ще да подаде към Георгиев. Панайотов. Първи изстрел по посока на вратата на Добромир Господинов. Беше отправен. Пламен Весков. Господинов сега разиграва. Загубена топка обаче в средата. Ще се Панайотов. Направи нещо повече, беше изчистен обаче от балерините. Панайотов ще подава. Изглежда от страна на Димитров. И отново лъгов удар. Действията се пренесоха. Сега пред вратата на Господинов. Небесно-сините са в отбрана. Лудогорци можеха сега да загубят топката. И това се случи секунди по-късно след неточния пас на бранителя. Мисля, че това е Кичев. Господинов. Подаване към Димитров, който разиграва към Дончев. Че губи, но спечели се пак тъч. Добромир Господинов. Подаване към Марин Димитров. Изстрел с левия крак, блокиран. Контратака за Лудогорец. Стабилна намеса на Дончев. Мартин Димитров сега ще изпълни страничното подаване. На втора града. Много хитро. Насочи той към Николай Димитров, който дебнеше. Да го фудра все пак за лудогорци. Подаване. Дончев успя да се намеси. И контрадействие за сините. Беше спрян там с фал. Нападателя на балерините. И ще следва свободен удар. Удар на Морев. Аут. Не се наложи намеса
от страна Стефан Калинков, който спомните си в първата минута с невероятно спасяване предотврати първи гол в тази среща. Разбира се, пожелаваме си много попадения в този матч. Подобно на първите две срещи от днешната програма. Бяхме резултати като 7 на 1, 8 на 1, последвани от много здрав, но безголов сблъсък. Едва в последната минута падна попадение в срещата между Любимец 13 и Пекарни Чочо. Тук действията и на двата отбора до момента, двата съперника в този матч, Лудогорец и Балерини, опасен изстрел на Дончев. Печелия го в удар защитника. В изпълнение, спечелен тъч за светло-сините. Дончев сега остро подаване. Много го в удар. Моне този път ще изпълни. Пига нещо трико. Следващо подаване към Симеон Георгиев. Стабилна место обаче на Стефан Калинков. За пореден път в този матч. Какво сега в ръцете на неговия колега Добромир Господинов, който извежда сега Дончев. С опит за подаване към Пламен Владимиров. Хубаво влизане. От страна Илиан Баев. Така сега за Лудогорец. Стигнаха си и кълбачи на Мартин Димитров. Дончев подава към Господинов. Към Радослав Монев. Споменах ви вече за това, че и двата тима стартираха новия сезон в елита с победи. Балерини сториха това в откриващия матч изобщо за шампионата срещу СОД ДСИ 4 на 2, когато Симеон Георгиев и Радостин Савов, както и двата гола на състезатели на СОД ДСИ, донесоха успеха на балерините. Лудогорци пък наделяха с 5 на 1 срещу Чочо. Две попадения на Мартин Димитров, две попадения на Георги Панайотов и един гол на Валери Даскалов. Георгиев сега. Даване в ляво, като свободен беше Мил Дончев, към Монев. Абсолютно сам беше останен там. Симеон Георгиев, но не успя да се възползва по най-добрия начин от откривата се ситуация пред него. Подаване на вратаря Калинков. Стабилна намеса на Моле в защита. Изчита повече на контрадействие Лудогорци в този матч. Опасен изстрел сега. Намеси се Димитров. Марин Димитров, опитният футболист. Отново Димитров. Ключово се позиционира. И Агофудър. Ползванът има на Лудогорец, който се настани в последната една минута в половината на Балерини. Но след този много-много лош изстрел от страна на Николай Димитров. След ваут и стартирала вече атака за балерините. Добромир Господинов, беше върната топката от Димитров. Дончев. Грешка на Дончев. Устремява се напред. Какъв пропуск. От страна Георги Панайотов, който се откъсна очи в очи с Добромир Господинов. Предвидливо обаче излезе вратаря. Като сега лови без никакви проблеми. Забелязах ви и още в първия кръг, когато Господинов пазеше срещу тима на СОД ДСИ. Че стража, който е национал по плажен футбол, пази с голи ръце, нещо нетипично за мини футбола, особено предвид късите разстояния и ударите отблизо, които са прекалено чести дори в тази игра за вратар с голи ръце. Това може да последва до някои травми, но разбира се, Господинов е достатъчно опитен и знае този риск по-добре от всеки друг. Тъж в полза на Лудогорец, доброплодно. Монев чисти и успя да подаде към Симеон Георгиев, който се устремява в предни позиции. Успява да завърти. Подаде към Монев. Пропуск.
Много добре организирана контратака. Симеон Георгиев успя да пробие самостоятелно по левия фланг. Извеждайки Монев. Окълбото не се озова. В мрежата на Стефан Калинков. Успя сега отново Калинков именно да излезе крачка напред, за да лови тази топка. Сега Дончев. Дончев, о, много ниско подаване. Господинов обаче спокойно успя да се намеси. Отегна левия си крак единствено вратаря. Кълбото отново е в притежение на Лудогорец. Калинков подаде към Николай Димитров. Завършено нарушение срещу седмицата на Доброплодно. Даване във въздуха. Кълбото срещна тавана, което означава, че играч ще се поднови с тъч. Пламен Весков. Много лош изстрел обаче от страна на Илиан Баев. Димитров. Тогава е в предни позиции. Стабилна наместена защита от страна Николай Димитров. И тъч отново в полза на балерините. Монев изчаква. Подреждането с отборници. Дончев търси в предни позиции. Изстрел на Дончев с левия крак. Много неточен. Поредна опасност пред вратата на Калинков. Но последва неточен изстрел. От страна на Емил Дончев. Дълга топка от Калинков. Овладява междувременно. Играч на балерини и страхотно спасяване на Калинков, който се хвърли на шпагат в краката. На Пламен Владимиров решително намесен за пореден път на вратаря на зелено-белите. Димитров сега. Нямаше абсолютно никой там. В тази зона Марин Димитров сбърка това подаване. Няма нарушение тук, Симеон Георгиев сам. Страхотно спасяване! Страхотно спасяване за пореден път на Стефан Калинков. Подемат сега неговите съотборници контратака. Прекъснат още в зародиш от Радослав Монев. Има може би някакви проблеми с адукторите. Стефан Калинков. Калинков до момента е големият герой за Лудогорец Доброплодно. Той е основната причина. Имат му да не изостава в резултата. Страхотни спасявания, особено това преди минута. Контратака отново за балерини. Владимиров. Трикова задържа. Отгоре задържаха кълбото и успяха да се измъкнат. Димитров обаче сега задържа. На свой ред. И контратака за балерини. Ето обаче се забави. Ще се придвижат постепенно в предни позиции. Светло-сините. Ходило с подаване. Задържа там. Господицата Валерий Даскалов. Върна назад към Николай Димитров. Николай Димитров намери Баев. Марин Димитров. Вода към Дончев. Прибърза обаче Дончев, не взе правилното решение, изрита кълбото напред. И то отново е в притежание на Лудогорец Доброплодно, който разиграва своята половина, Николай Димитров. Който да изведе. Нападателите в редиците на зелено-белите. Емил Дончев, Марин Димитров. Трябва да стигне от топката първия Радостин Савов. И тя попада в теж в полза на лудогорци. Николай Димитров изчаква за изпълнението на страничното подаване. Баев насочи. Даскалов. Добър господин сега излиза. Спокойно играе с крака. Толка Емил Дончев. И този матч подобно на предхождащия го в програмата. Се закучи постепенно. Предимно борба пред двете наказателни полета, а в последните минути повече пред това на Лудогорец. Зелено-белите сега в контратака. Баев тръгва напред.
Засуети се, все пак успя да премине. Опита се там Пламен Весков да подаде към свой съотборник. Все пак тъч в полза на отговоря Доброподно, Даскалов. Чака подкрепа. Връща към Николай Димитров, опита той изстрел с левия крак. Посещна го предвидливо Пламен Владимиров. Отборци отново с контрол. Успя обаче Петър Радев да си спре кълбото. И тъжи в полза на балерините. Иван Петков подаде назад към Господинов. Дончев. Много Господинов. Иван Петков отваря отляво. Именно той получава. И на нас изстрел с левия крак. Беше покрил обаче своя ъгъл Стефан Калинков. Не се наложи някаква по-особена намеса. Много, много стабилно тук се намеси Господинов. Не беше прехвърлен той. Но Георгиев сега стремява се отляво. Проби много успешно Георгиев. Калинков обаче с помощта на своя съотборник Пламен Весков успя да лови топката, но сега не може да намери свой съотборник. Хвърля дълга топка в предни позиции. Право в ръцете на Господинов отново, който подава към Петков. Той си залага топката на левия крак, стреля. Право в тялото на Весков. Опит за контратака сега от страна на Лудогорец. Петър Радев. Успешно обаче, като приключи тя. От балерините, опит за нещо по-интересно. Не се получи този индивидуален пробив. На 11-ката Пламен Владимиров. Лудогорец Баев. Даскалов. Контратака за балерините, като обаче продължи точно секунда, не успя да се възползва там. От шанса Радостин Савов. Смяна в тима на Лудогорец. Проби се отново в игра Мартин Димитров. Вземо Петър Радев. Квартира добре с Симеон Георгиев. От Петър Радев. Много подаване. Димитров там сега се бори, успя да вземе топката, стреля опасно, Добромир Господинов спасява. Има обаче играч на тревата, това е Валери Даскалов. Има съдийска топка, не е извършено нарушение. И Мартин Димитров ще върне притежанието и на Добромир Господинов, вратаря на балерини, който веднага подновява към Иван Петков. Емил Дончев, който се е включил от Добромир Господинов. Най-вето ще напредне сега малко точно. Това и направи Добромир Господинов. Търси подкрепа на съотборници. Открил се там Симеон Георгиев. Ъгъл в удар. В полза на балерини. Много добре организирана атака. Започваме именно от вратаря. Добромир Господинов. Удар, върна топка на заре към Господинов отново. Няма се очуда и застреля в един момент Господинов, Георгиев. Отново Господинов. Изчаква отново по-добро позициониране на неговите съотборници. Дончев стреля. И за негово съжаление намери тялото на своя съотборник Симеон Георгиев. И кълбот се озовава в аут. Стефан Калинков много най-вероятно ще търси предни позиции, напротив разигра късо с Николай Димитров. Валери Даскалов отново към Димитров, с Петър Радев. Радев е блокиран от Георгиев. Така Георгиев си спечели и странично подаване. Дончев отново. Изстрел на Дончев. Блокиран. Очевидно и това първо по време ще завърши при нулево равенство. Ако Господинов сега не успя вратаря да изненада своя колега Калинков. Господинов междувременно също добра намеса. Бързаха
само да го прехвърлят. Не се случва за първи път в рамките на тази среща. Дончев сега завръщен към Господинов. Даваме там към Владимиров, контратака, обаче сега Николай Димитров. Спасяване на Господинов. Бърза той се схвърля напред. Отново Владимиров се устреми в предни позиции. Страхотна намеса на Калинков. Двамата вратари, основни действащи лица, през това първо по време. Страхотни намеси за Калинков и Господинов. Тук пресече Владимиров, опитът за подаване на Радев към Калинков. Иван Петков гардира добре в защита комбото, но и се Радев да го фаулира. Секунди ни делят от края на това първо полувреме. Белязано отново от неприятния знак на двете нули, разбира се. Както и за двата отбора, така и всички вас, зрителите, пред екраните. Много положения. Дали обаче тук няма някой да се възползва. Петър Радев опита контратака, прекъсва в зародиш. Така двата отбора се оттеглят на почивка. При резултат 0-0. Много опасни положения и за двата тима, както за Балерини, така и за Лудогорец Доброплодно. Но отличните намеси на вратарите Стефан Калинков и Добромир Господинов попречиха да падне първо попадение в този матч. 0-0. Както виждате отново, страхотната намеса на Калинков, който определено се намеси доста повече спрямо колегата си Господинов. Отново опасен удар, който обаче премина в аут. Успорван матч, няма следът лесно и двата състава. Ще видим дали през второто полувреме ще паднат повече попадения спрямо предходния матч. Много спорван сблъсък, който обаче изобщо не липсват голови ситуации. За началото на второто полувреме. След нулево равенство между отборите на Балерини и Лудогорец Доброплодно. Ето го и началният съдийски сигнал на Краси Николов. Помаган, разбира се, от Ники Демиров. Слава Богу, до момента не се налага двамата съдии да се намесват. Подобно на предишната среща. Чочо и Бенс 13. Двамата рефери се наложи да бъдат буфер между отборите, които се сбиха в края на двобоя. Така за Балерини. Димитров там да пробие, но без спрян от комбинираните действия на Баев и Георги Панайотов. Господинов сега спасява без никакви проблеми. Много набързо ви припомня съставите на двата отбора, с които те вземат участие в днешния сблъсък. За Балерини, Добромир Господинов, Владислав Маджаров, Марин Димитров, Емил Дончев, Петър Петров, Иван Петков, Стоян Жеков, Симеон Георгиев, Радослав Молев, Радостин Савов и Пламен Владимиров. За състава на Лудогорец Доброплодно, Стефан Калинков, Боян Кичев, Николай Димитров, Асен Шабанаков, Пламен Весков. Този опасен изстрел този път от страна на Радослав Молев. Идуваше състава на Тимол Доброплодно, Пламен Весков, Илиан Баев, Валерий Дъскалов, Мартин Димитров, Георги Панайотов и Петър Радев. Тъж в полза на зелено-белите. Ще потърси Панайотов подаване в предни позиции. Ако трябваше на Мартин Димитров там. Спокойно увика Бото Стефан Калинков, да, към Радев напред.
се сбори здраво там с Дончев. Много интересен двубой ще е този между нападател като Петър Радев и бронител като Емил Дончев. И двамата изключително безмилостни. Добра намеса на Ники Димитова в защита. Помогна вратаря Калинков. Аут! Опасен изстрел на Марин Димитров. Случал много опасна близост до десния страничен стълб на вратата на Калинков. Той сега подновява. Друга топка към Радев. Абе Баев. Съдебен нарушение в полза на зелено-белите. Пострада при този сблъсък. Баев. Свободен удар в полза на зелено-белите. Лудогорец 0 на 0. Да си пожелаем попадения през втората част. Дали обаче именно този път няма да е матча, който ще завърши при нулево равенство, след като не успяха това да сторят. Сочо и Любимец 13. Лъв удар в полза на Тимо Доброплодно. Остро центриране. Не стигна то до нищо особено. Контратак сега за балерините. Георгиев пробива. Добра меса на Калинков. Остър пас по земя към Димитров. Успя да си спре обаче топката нападателя. И Радослав Молев ще поднови. Върна към Дончев. Отново Господинов. Ключово е това включване на вратаря в предни позиция. В някой момент се става чистено преимущество. Като например тук играе като либеро сега. Много опасна ситуация. Страхотна меса на Господинов, който пресрещна и излезе само срещу него Георги Панайотов. Но Панайотов сега центрира. Господинов отново чисти. Бай връща към Калинков. И стражът избива в странично хвърляне. Много удар сега в полза на балерините. Това е Владимиров. Ако трябваше. И сега контратака за Лудогорец. Радев. Спасяване на Господинов. Това е Владимиров сега към Марин Димитров. Димитров насочва и това е първият гол в този матч. Ето го, първото попадение в този сблъсък. Автор на гол е Симеон Георгиев. Една минутата 25-та. Видяхте как засече той. На празна врата това добро подаване. От страна Пламен Владимиров. Ето че и тези два отбора счупиха каръка. Балерини направи първия удар. Дали обаче Лудогорец няма да реагира бързо? Веднага пренесоха те събитията в противниковата половина на терена. Тъжо в полза на зелено-белите. Спасяване от Томо Господинов. Контратака обаче сега Владимиров пробива напред. Лъгов удар. Отново Калинков. Решително протегна той лявата си ръка. Корнер. Заден зад награда към Марин Димитров. Дали ще стреля отново опасно с силния си ляв крак. Това го прави Монев. О, едно десетина метра над горната града премина този изстрел на Радослав Монев. Постепенна атака за Лудогорец, която беше прекъсната. Пламен Владимиров сега. Беше спрян от двама. А между едно Панайотов и Радев те се разбраха. Радослав Монев. Мира Емил Дончев. Господинов също се е присъединил извън своето наказателно поле. Споменах ви отново за тази позиция, също като либеро. Като е много актуално в големия футбол 11-11 вратари като Мануел Нойер. Го вкараха като тенденция в последните години. Ето отново Господинов. Дончев. Господинов отново. Сега е Димитров. Най-вече ще се повтори от това разиграване. Жадят се може би Лудогорци да вдигнат малко темпото и да посрещнат съперника си по-напред. Стрел по земя сега. Близо премина. Преса сега от страна на балерини. Печеха центъра. Владимиров! Беше пресрещен Диглай Димитров. Сега Панайотов се отправя на контратака. И стрел по земя, право обаче в тялото на Господинов.
Владимиров. О, много малко. Много малко. Трябваше на Николай Димитров да си отбележи автогол. Така тази ситуация. Легов удар. В полза на балерините. Включите и Георгиев. Автора на единственото попадение до момента. Втора игра Марин Димитров насочва. Отново тъч в полза на светло-сините. Откакто падна гола в полза на балерини. Последвалите ситуации след това смело мога да твърдя, че по-опасните положения са именно за светло-сините. Сега пък вратаря господин си опита късмета. Срещна тялото на Мартин Димитров. А Марин Димитров да се приготвя за изпълнение на тъча. Отново добро ми господинов. Господинов, подаване към Дончев. Игра с ръка от страна Радослав Момент. Призна си той. Смени в тима. Много добре, доброплодно. Ивик си в игра. Пламен Весков. Ильян Баев. Даскалов към Ники Димитров. Ники Димитров! Около 50 см от левия страничен стълб профуча този изстрел с глава. Като от нищото, още тук резултата да бъде изравнен, не очакваше и вратаря Добромир Господинов тази топка. Не помърна той от мястото си и беше опразен неговия ляв ъгъл. На косъм буквално бяха водогорци от изравняване. Късметлията, Добромир Господинов е сега владен на топката. А с предни позиции, нищо обаче по-опасно. И укрилени може би от тази опасна ситуация, тръгват сега отново лудогорци напред. Баев. Грешка обаче в отбрана, Георгиев преодолява там и вратаря. Много неточен изстрел. Малко и го изтича, може би подходи тук Георгиев. Вече се включил неговия съотборник Владимиров. Отново обаче сега Георгиев. Този път ще подаде към Димитров, ще към Господинов. Елегантно подаване към Петков. Чисто обаче е Ники Димитров. Петков и Марин Димитров сега разиграват. Добромир Господинов. Тончев отново. Отново Пламен Владимиров с добра преса. А покрай бурните действия до момента в двубоя пропуснах да ви разкажа за историята на двата тима един срещу друг. През миналия сезон те се срещнаха на три пъти в елита. Страхотно спасяване междувременно на Калинков за пореден път. Контратака за Лудогорец. Посрещнат беше Даскалов от Георгиев. Ильян Баев сега. Даскалов отново. Ники Димитров. Все посвени той да стреля го в удар. Беше блокиран сега пък Панайотов. Отново корнер в полза на зелено-белите, които правят всичко възможно, за да достигнат до равенството. На чиста позиция беше при тази ситуация Пламен Весков. Не успя да се възползва. Абсолютно сам и непокрит беше оставен. Номер 3. От доброплодно. Много несериозно подходи тук отбраната на балерини. Господин в предни позиции. Изчистване обаче решително от страна Дончев. И нарушение в полза на балерини. Да през миналия сезон три двубоя между двата клуба. Тогава, още в първия сблъсък помежду им, Лудогорец Доброплодно се наложи с 4-3. Две попадения на Георги Панайотов и по едно на Петър Радев и Валери Даскалов. За балерините пък се изписка Симеон Георгиев на два пъти и Радостин Савов. Това беше сблъсък в рамките на първия етап. Тогава наричащата се Royal League. Сега по настоящен първа лига. Впоследствие
4-1 за Балерини във втория сблъсък помежду им, когато Симеон Георгиев на два пъти и по един път Даниел Венков и Радослав Матеев се разписаха. Карен Мадоян кара почето попадение за зелено-белите. Приключиха се с равенство пък сезона. Като Петър Радев на два пъти за Лудогорец. И Марин Сираков и Симеон Георгиев за Балерини. Определено обича да бележи Симеон Георгиев срещу Лудогорец Доброплодно. Това се случи и днес. Единствено неговият гол в 25-та минута дели двата тима. И ще донесе евентуални нови три точки в актива на светло-сините. Но има още малко време до края на този матч. Успя тук да се измъкне. Весков задържа. Намира Ники Димитров. Той пропусна за вратаря. Калинков, отново Ники Димитров. Намира Панайотов. Свободен е Весков в центъра. Сасков обаче не успя да затече подаването. Това беше изчистено все пак. Баев изигра към Ники Димитров. Димитров към Баев. Абсолютно сам е Валери Даскалов. Стреля. Господинов се премести с една крачка в своя дясно. И спаси. Тук красиво спасяване на Стефан Калинков. И контратака за Лудогорец. Илиан Баев. Но Господинов излезе отново и изкъси разстоянието, за да лови топката. Той си създава излишни грижи. Подаде към Марин Димитров. Господинов отново Дончев. Господинов. Много разиграва тези тримата от заре. Преса обаче този път от страна Лудогорци. Измъкнаха се небесно-сините от нея. Юн сега с подаване в предни позиции. Чистено стена Даскалов. Дончев. Бори се между двама. Здраво се захапа там с Валери Даскалов. Връщен към Калинков. Добър Господинов и чака подедба с отборници си. Прибрах се те малко назад. За подаване може би. Трябва битка в център на терена. И тъча ще бъде в полза на атакуващият им, в случая не. Обратно е решението на Краси Николов. Тъжва в полза на балерините. Дончев сега ще изпълни отново към Димитров. Ще върне сега към Господинов. Отново този триъгълник, своеобразен от подавания. Остава тук може би Дончев, атаката обаче продължава. Калинков отива. Достига се пак до топката и изпраща в тъч. Всичко е наред със Емил Дончев. И ще изпълни той сега именно страничното подаване. Петър Радев се завръща на терена за Лудогорци. Дончев центрира остро. Марин Димитров разиграва отново обратно към Господинов. Може би някой следи за това, кои двама състезатели разиграват най-често един с друг. Това ще се именно Господинов и Марин Димитров. Тук сега много добро влизане от страна вратаря Калинков. Тъжи в полза на Лудогорец. Панайотов не успя да намери Валери Даскалов. Не бърза обаче там с изпълнението. Нападателя на Балерини. В случая Ремистин Савов. Господинов отново към Дончев. Владимиров не успя да достигне до кълбото. Аут в полза на Лудогорец. Но минутите вече притискат. Има Доброплодно. Петър Радев тръгва самостоятелно в предни позиции. Опита да намери. Откъснали се отдясно. Мартин Димитров. Сега Даскалов. Към Весков. Весков подаване в центъра към Петър Радев. Чака подкрепа. Удар по земя на Весков. Много неточно. Тъгов удар обаче. Не, Господинов отива там. Леки психологически игри от страна на вратаря. Опитният страж на Балерини. И сега няма да бъде решителният удар. Изчистена топка с гола от страна Дончев. Точно отново в полза на Лудогорец. Решителен натиск сега за зелено-белите.
Дали Марин Димитров обаче няма да организира контратака. Сяло задържа. Димитров. Ищи към Господинов. Много подаване към Димитров. Петър Радев пресича. Какво ще прави Петър Радев? Това е гол. Един на един. Гол на Петър Радев, който носи равенството в тази среща. Виждате грешката в отбраната на Балерини и абсолютно безпреклонния изстрел. Е с никакви колебания. Петър Радев изравнява резултата в тази 37-ма минута. По-малко от 3 минути до края на този матч. А равенството в него все още е факт. Вече е факт равенството един на един. Балерини сега се втурат в атака. Остро подаване и спасяване на Калинков. Дончев отново, аут. Определено много емоция. Тук сега има някакво неразбирателство. Отсъден е Агов удар. В полза на балерините. Много главен съдия Краси Николов. Савов. Вижте към Марин Димитров, спасяване на Калинков. И ще организира Баев тази контратака. Вижда Петър Радев, много Радев. Блокиран истин от Марин Димитров. Около минута и 40 секунди до края на този матч. Дали пък няма да стане факт пълния обрат? Валери Даскалов си залага топката. О, колко малко трябва ще станат Панайотов. Жено Весков. Песков по земя, аут. Можеше тук да бъде разочарован за втори път Добромир Господинов. Много малко трябваше на Весков. Дончев към Господинов отново. През от страна на Доброплодно. Дали отнеда топката? Петър Радев бележи какво се случи тук в момента. Невероятно! Невероятен обрат, само в рамките на 2 минути. Петър Радев е големия герой за Лудогорец, Доброплодно, уважаеми зрители. Валери Дъсков също е автора на гола, но каква емоция. Невероятен обрат от страна на зелено-белите. Два бързи гола успяха Лудогорец, Доброплодно да обърнат резултата, като от нищото. Междувременно Калинков с много добра намеса на вратаря. Целият отбор на Балерини влиза в предни позиции. Дори вратаря Добромир Господинов се присъединява. Ще има ли подаване именно към него? Удар на Марин Димитров в аут. Малко остава до края на този матч. Каква драма. Ето това е мини футбол, уважаеми зрители. Като от нищото Лудогорец обърнаха резултата. Ето го и последен следински сигнал. Страхотна победа за Лудогорец, Доброплодно с 2 на 1. Невероятен обрат само в рамките на 2 минути за зелено-белите. След като Симеон Георгиев бе дал аванс на Балерини в 25-та минута с попадение на Петър Радев в 37-та и на Валери Дъскова в 39-та, които се възползваха от грешки в отбраната на светло-сините. Имат от Доброплодно стигна до втората си поредна победа в този шампионат. Наистина, може би, най-драматичният матч от новия сезон в елитната първа лига на МФЛ Варна. Разбира се, по традиция, както след всеки двубой, нашият репортер на терен Николай Сурдов ще ни запознае с най-интересно като отзиви след матча от главните действащи лица. Със сигурност няма да ми се говори много от отбора на Балерини, но пък ще има едни словохотливи събеседници от тима на Лудогорец, Доброплодно. Главните действащи лица от този драматичен матч. Балерини, Лудогорец, Доброплодно, 1-2. Тук сме с Стоян Жеков от Балерини. Да кажеш две думи, Тяна? Хубав матч. Държахме инициативата до края, но груби грешки от наша страна. Брак при изнасянето. Допуснахме обрат в последните 2-3 минути.
Съответно, както каза, две грешки последните минути. Да, костиха ни трите точки, да. Това ни коста. Как би се възприело това нещо в следващите ви мачове? Дали ще се възвърне надеждата и съответно на победния ход? Ние нямаме поставени цели, играем мач за мач. Мач като мач, следващия мач, излизаме пак отново за три точки и така. Много благодаря, Тяна. Успех! Тук сме с Боян Кичев от отбора на Лудогорец Доброплодно. Боби, да кажеш две-три думи за този матч с Балерини. Благодаря ти първо за поканата. Значи, искам първо да поздравя двата отбора. Наистина много здрав матч. С много емоция. Мисля, както ни взехме матча, така могаха и те да го вземат. Не мисля, че се представяха по-зле от нас. Даже на моменти бяха по-добри отбор. Просто ни си ги изчакахме. И така се получи. Много добре се получи. В последните минути вкарахте два бързи гола. Да, просто това беше емоцията. Това са истинските моменти на футбола. Значи, голямо браво на всички момчета от нашия отбор. Да изравниш последните минути, да вкараш и победен гол, се изисква възка. Също на вратаря специални благодарности. Той е бивш играч на Балерини. Искаш да се докаже и го направи по най-добрия начин, мисля. Следващия матч също е тежък, с от 10 си играете. Ами това си говорехме, че тук леки мачове няма. Излизаме матч за матч, търсим победата. Мисля и те записаха две загуби, мисля, че вече все повече ще се мотивира, що са доста силен отбор. На футбол 8 бяха победители, имат много добри състезатели. Очакваме първия труден матч и се надяваме по-добре да победи. И се надяваме да сме ние. Благодаря, успех. Благодаря. Всичко най-добро. Благодаря.